Господа, пете проблема в моята жилищна кооперация е пълно това, което е давано част от новините. По принцип, по закон, с какво се занимавате, мен ме интересува, но да губите развитието в тази кооперация, където живе Столична община, в район Триница, нямате право. И аз съм станал свидетел на това нещо. И извън кооперациите, там не ме интересува. Обаждам целите мен, защото аз съм го казал, няма да изнудвате. Не го разбрахте по какъв начин го казах. Пете фамилии спрямо, кой с какво се занимава, по какъв начин се изкарва финансовите средства, мен не ме интересува. Да ви го кажа ли по този начин? Да ви го кажа ли по този начин? Относно поправката тук последните 5-6 години тук. Как се е влошило състоянието по изкуствен начин? Мен не ме интересува, всеки има някакво падение. Това е какво обвинение ще ми направите като лъжите? Аз ва хванах откъде ми. Има си една статистика има. За духането спрямо климатиците, спрямо ощетоводяването. Знаете ли откъде? Ми питайте икономиката, Министерството на транспорта и съобщенията и информационни технологии. Да не сте изстрели случайно, ликвидирали това нещо. Не се пресняйте, хванал съм в ЧЕЗ България, топлофикацията е Софийска вода. Какво ще кажете сега? Последните 5 дни такава хванах. С едро черно-бяла техника, че въртите интриги са служители на Министерството на вътрешните работи и служители на Министерството на отбраната от последните 5 години. Спрямо телефона с батерията. Какво ще кажете сега? Такива интриги са въртят. Те няма такъв проблем. Да ви кажа, че действителни служители на МВР и вътрешно на МВР точно така, няма такива проблеми. Да го кажа ли това нещо? И Министерството на отбраната. Да ви го кажа ли това нещо? Как ще убите такъв човек за такова нещо? Кой не е смешното? Какво ма правите? Да нямам семейство и не може да живе спокойно? Ме ви проучвали ли сте по принцип фамилията ми? Кой е с кого занимава? От Конституцията по принцип, от Конституцията, нямате право според автоматичната народно събрание. Гледа сте Държавен вестник. Чели сте по принцип, че нямате право да се бъркате в личния живот на човека? Не сами единствения. И да завиждате, да говорите общи приказки, да мразите човека. Ето това са 6 години. Знаете ли защо никой не ме е закачал? Защото искаха да разберат аз какво знам. Знаете ли, че нямате право да слушате тук какво правя аз тук? Да крадете информация. Какво крадете там? Аз не искам с бедни воени. Аз не искам с бедни воени, които завиждат и заплашват. Това е. Никой не мога да арестува за това нещо. Никой. В МВР, в правосъдието нямате право на това нещо. От 6 години е това нещо. Нямам никакъв проблем с вътрешно министерство и в правосъдието, с Министерството на отбраната нямам никакъв проблем. И с здравеопазването нямам никакъв проблем. Това е. С всички министерства в Столична община по принцип нямам никакъв проблем. От 6 години това нещо. Какво ще кажете? Ми ви от бизнеса сте се виновни за това нещо. От лакомия. Това е истината. Това е истината. От бизнеса сте виновни това нещо. Аз не съм взимал от чужди бизнеси, тук в този квартал Стръбище. И останете квартали като кандидат служител. Това е. Мен какво ме интересува последните 6 години? То така излиза, че статистиката от 96-та година, 2001 година, излезе 2006-та година, 10 години по-късно. Еми, вие май не сте се възпитали от 96-та година в София, от 2006-та година в район Триадица, Столична община и в район Лозенец. Това са ми двата района, плюс другите два района. Какво ще кажете? Сега 10 години станах така. Ми пак същия проблем. Що съм го казвал ми то? Това е нормално, бе, човек. Вие като страдате от страхова невроза за всяко нещо, ми си планувате, ще си четете, ще си гледате здравословното състояние. Не всичко е свързано с финансови средства. Това е в Добрич по същия начин, във Варна по същия начин. Нарочно ще ги спомнявам тия градове. Това е сцената. Не ме интересува моето дете, че шал да има проблем като стана баща, после второто им дете, после трето им дете. Какво хората, които не са сред живите от рода ми? Не ви не са, ви вратяхте интриги. Това е сцената. 6 години въртяхте интриги, да не казвам, 2006-та въртяхте интриги. Винаги сте въртели интриги. Това е истината. И тъпчете хората психологически по служителски начин. Това е. Начинът, че нямам нищо общо с вас. Това е. И въртите интриги по този начин. Това е. Благодаря за вниманието, по този начин се изразявам. Това са казуси. Това е. Това е вярно. То не си мислете, че най-близките има някакъв проблем. Няма да сочите за гръба, защото всеки, който ме е сочил, обвинявам. Това е, обвинявам и сте, аз нямам нищо общо с никой.